Поредна титла за Левски. Какво е настроението с облеканата? Как се чувстват? Как да е? Празнично, как? Няма по-хубаво нещо да победиш директния конкурент на неговия стадион. Мисля, че Левски днес изнесе една синя рапсодия и всички така видяха за какво стана въпрос, че Левски е класа над останалите отбори. По-сладка ли е тази титла от предишната? Примерно, ти имаш и от преди повече години. Всяка една за мен си има своята стойност, така че тая е една от поредните. До година ще има ли нова? Надявам се да има, но всичко зависи от шефовете. Тъй като... Миналата година или тази година ви бе по-трудно? Виждаме, че от година на година всеки отбор се така опитва максимално да се противопостави на Левски, защото Левски е мерилото в българския футбол и затова от година на година винаги става все по-трудно. Предстои още един решителен матч за купата с Литекс. Има ли сили Левски да направи златен дубъл? На всеки един от нас това е целта. Надявам се тук през останалите 4 дена да починеме добре, за да може да се подготвиме и за решителния двубой с Литекс, тъй като в нашите сърца всеки един от нас иска да дублира тази година, да вземе, както вече станахме шампиони, така и да вземе и купата на страната.